кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Знакова е утрешната дата, защото заедно в Скопие ще честваме годишнина от рождението на Гоце Делчев. Това е прочитът на председателя на Фондация Македония Виктор Стоянов относно насроченото отбелязване на събитието, посветено на 150 годишната от рождението на революционера, който разбираше света единствено като поле за културно съревнование между народите. Ами очакванията са големи, тъй като утре за пръв път ще честваме заедно с Република Северна Македония Гоце Делчев, и то в Скопие, където смятам, че трябва българите да го честват, където смятам, че всяка година трябва да се събираме българи, да отдаваме почет на този български герой. Затова, разбира се, очаквам и провокации. Получих информация, че ще има такива провокации, че се подготвят по-скоро от определени групички, които са малцинство, но те са шовинисти, те мразят всичко българско и са против съвместните чествания, както и не признават историческата истина, че Гоце Делчев е българин. Надявам се, че утре полицията ще си свърши работата, полицията в Скопие. В тази връзка до вечера имам среща с един от началниците на полицията в Скопие, за да обсъдим така сигурността, която полицията трябва да осигури утре, както и ще му внеса официална молба, писмо-молба от Фондация Македония да направят периметър, в който, нали, да се допускат само лица, които са невъоръжени, след проверка и прочие. Трябва да има защита на хората, защото утре е първото ни съвместно честване. Разбирам, че е трудно за някои хора в Скопие да осъзнаят, че Гоце Делчев е българин, но това ще се случи постепенно. За съжаление, образователната система в Северна Македония последните 70 години създаде и единици шовинисти, нали, които, именно за които имам информация, че подготвят утре буквално нападение върху българската делегация. Господин Стоянов, ще има ли страх? Допускате ли да има страх и у хората с българско самосъзнание, които ще искат да дойдат и да положат цвете? Ами то страх винаги има там за хората с българско самосъзнание, просто защото дълги години са ги избивали. Последните години ги малтретират финансово с глоби, с административни актове, ако щете, с измислени обвинения. Така че страх винаги има. Аз това казвам, че ние българите от България трябва да пътуваме и да честваме Гоце Делчев в Скопие, за да вдъхнем кураж на българите там, на българите от Скопие и на българите от цяла Република Северна Македония. Георги Николов Делчев е един от най-видните български революционери. Възпитан в духа на родолюбие, патриотизъм и уважение на семейните ценности, той остава в историята като най-значимата фигура в борбата за освобождението на българските земи. Гоце Делчев е основател, водач и идеолог на българските македоно-одрински революционни комитети. Изработва техните програми и устави. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.